Само да попитам колко ще ми струва да направим. 90 евро, срока за изпълнение е до 3 седмици. При мен цената е 70 евро. Ще го направя за 3 дни. После, ако искаш, мога да ти оближа и... Как 70 бе, човек? На тебе само материалът е 60. Толкова е, да. Ама аз други разходи нямам. И ще изкараш 10 евро. По-добре, ходи си намери втора работа някъде. 10 евро, ма ще си ги изкарам за менес. Няма да ходя да работя на други хора. Всичкото отгоре работиш с наложен платеж. Един от 10 да не си потърси пратката, ти си на загуба. Ти мен не ме мисля, аз от тук оттам ще спеста от материал, от това ще се оправя. Те обаче не те разбирам защо работиш с фирма. Конт, нали са вързани към НАП, бе? Ще се увеличат малко оборотите, ще светнеш в системата и ще си ги платиш с лихвите. Като се увеличат малко оборотите, ще пращам от името на брачета. И като се увеличат и тия от брачета, тогава ще я смятам. Ти я смяташ вече 4-та година. Няма да завиждаш, За тия 4 години знаеш ли колко турби от Kaufland съм на пазара? Мишок, на който половината приходи отиват директно в джоба на Тошко от името на народ. На кое отгоре да завиждам, бе? Мишок без никакъв наченък или план за програма.